Какво не знаем за ледения континент и как се справя с трудностите там българският екип от учени? Това ще сподели преподавателят в физическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски Васил Гурев. Здравейте и добре дошли! Добър ден. Участието ви в експедицията, която вече приключи за тази година, е 8-то поред. Кое беше по-различното този път? Тази година най-особеното беше, че имаше страшно много сняг. Аз така съм имал големото човешко щастие да попадам няколко пъти на ледения континент и така добре знам обстановката в началото на сезона. Тази година ние имахме 4-5 метра повече сняг спрямо последното ми ходене, което беше преди 5-6 години. И това беше много особено. То създаде и чисто логистични проблеми, тъй като част от постройките на базата, тези, които бяха най-старите и най-много аз ги обичам, дори бяха затрупани изцяло под снега, така че трябваше да се слиза надолу с един тунел вертикално. Тунел? Да. Било екстремно преживяване. Да, налагаше се. И то при тези условия? Да. България е страна, която трябва да се гордее със своята антарктическа програма, тъй като е мъничка страна. Имаме вече 21 експедиции на ледения континент. Всъщност началото поставихме по един такъв особен повод, свързан с Софийския университет. Това беше 86-та година, когато 2 години по-късно, 88-та, трябваше да се чества 100 годишната на Софийския университет. И тогава, освен всички други академични подготовката за различни чествания с академичен характер, бяха замислени 2 експедиции. Едната от тях трябваше да се направи опит за изкачване на безимен девствен връх в Хималаите. А другата експедиция трябваше да постави началото на българското присъствие в Антарктида. И всъщност тя се увенча с успех. Да, и двете се увенчаха с успех. Така стана, че аз бях този, който ръководех българската експедиция в Хималайте, а Христо Пимпирев постави началото на българското присъствие в Антарктида. И вече 21 години имаме експедиция на Антарктида. Макар и трудно, все още успяваме. С много желание всъщност успявате. Господин Пимпирев ни е гостувал също в предаването. Знае, че вашия ресурс, с който разполагате, имам предвид финансов като екипировка, е много по-различен от този на другите ви колеги, които също правят изследвания и проучвания на Антарктида. Така е. Може би едно от най-съществените неща, които определяха успеха на нашите българско присъствие в Антарктида, са хората, особено първите експедиции, защото в тази първа къщичка, която вече сега е на 5 метра под снега, всичко е направено на ръка. Всичко е направено на ръка с много любов, но и сега е функционално, може да се ползва и дори когато идват гости при нас понякога, най-често идват испанците, ние сме случили на добри комшии. Общо взето най-много им харесва именно в тази най-стара къщичка, защото тя прилича на къщичките, които са дали началото на завоюването на Антарктида през миналия век. Има много романтика и настроение в това място. А и вие пътувате на стоп, доколкото зная. Да, това е, да се каже, заслуга на Христо Пимпирев, който има невероятни дарба, аз бих казал, да успява да ни измъква от най-сложните проблеми. Понякога, пътуването е планирано и както трябва да бъде, но много често на Антарктида нещата се объркват. Аз съм бил свидетел преди 5-6 години. Един от корабите поради бурята не можа да вземе част от персонала на базата и изведнъж възникна проблем, защото просто 5-6 човека нямаше как да се върнат обратно в България. И тогава Христо седна на радиостанцията и след 2-3 часа говорене вече целият регион знаеше за проблема на България и след един ден той успя и да го уреди, което след разговор на радиостанция трудно се урежда. Още Христо Пимпирев е човек с невероятни заслуги за българското присъствие на Антарктида и това, че тази година можахме да го видим с българското знаме на полюса, е нещо, което определено си заслужаваше. И той го заслужаваше и като учен, и като човек. С много голямо финансиране разполагат повечето от останалите страни, представени на континента. Действително е подвиг за вас и за вашите колеги, че успявате такива добри позиции да отстоявате там с такива нищожни средства. Има го елемента на българското.
при моето първо ходене някакви испанци влизаха в водата, бутаха лодките и аз така се ужасявах как могат те това да го правят. Обаче след 3 месеца се оказах и аз в същата позиция на испанците и аз бутах лодките. Тоест на това място чувството, че ти принадлежиш към една нация е страшно важно и определящо и мотивиращо. Просто ти казваш, ние сме тук, ние сме българите и правиш това, което трябва да се направи. И го правите много добре. Което е факт. Опитваме се. Какви научни открития направихте през последните години? Какви са вече условията за работа там? Да, тук всеки, както се казва, работи в своята област. Геолозите може би така имат възможност за най-широка изява, просто защото почти навсякъде те са първите научни изследвания и научно-приложни са в областта на геологията. Също така в последните години на нашата база работил много силен екип, свързан с изследване в областта на биологията. Тази година един, макар и мъничък, но много интересен проект имаше един колега, Аспарух се казва, геодезист, който с една много модерна GPS апаратура система изследваше точните координати на една постоянна GPS точка, която от 10 години е на българската база по един международен проект и съответно той изследва промените в ионосферата. Продължихме изследването в областта на глациологията, изследваме движението на ледниците в района на нашата база. Тази много опасна тенденция за топенето на ледниците имаше данни в последните години. Там е странно при нас в момента. От една страна се говори за едно глобално затопляне. Многото сняг, за който казвате. Точно така, от друга страна, но не, едното и другото са свързани. Това просто означава по-голяма влажност и нашата база е на брега на морето, така че не е чудно, че при нас има повече сняг. И едновременно с това имаме и така тъжната картина да видим как някои ледници буквално изчезват пред нашите очи, а това са процеси, които обикновено не могат да станат пред очите на един изследовател. Ние помним един малък ледник, има страничен морски лъв, който знаем как е бил 1994 година и той на практика вече е изчезнал. Така че тази тенденция майче я има. Много са тревожни действително тези данни и вероятността, причината да именно човешката дейност е почти на 100%. Така е, но от друга страна все пак трябва да кажем, че най-доброто място, на което може да се демонстрира това, че човек може да развива наука и човечеството да върви напред, без това да наврежда на живата природа и да се пази екологията, това е именно Антарктида, където държавите вече повече от 30 години са се договорили, че там трябва много стриктно да се спазват всички изисквания, свързани с екологията, и това го правят. И този континент действително изглежда много по-различен от всичко друго. Дори на нашата база имаме една много специална инсталация, която трябва да изгаря всички отпадъци, и трябва да кажа, че тя майче е по-скъпа и по-сложна от всичко друго, което имаме на базата. Тоест ние също се стремим да го правим както трябва. Какво ви дава посещението и престоя там? За 8-ми път сте били тази година. Видяхме вашите прекрасни снимки. Ако говорим за емоционалната страна на нещата, Антарктида е много особено място. То не прилича на нищо друго. Аз съм имал късмета да бъда в Хималаите, в Кавказ, Памир, Тяншан. Просто това е друга земя. Това е друга земя. И дори повечето от снимките, които може би ние виждаме, те не са най-типични. Обикновено човек фотографа снима, когато е хубаво времето. Да. Типичното време там е друго. То е сиво. Но това са хиляди нюанси на сивото. Едно сиво море, едно сиво небе и някъде страшно много далече, на 20-30 км, една ярка, тънка ивица. Там някъде има слънце и малко по-назад вече някъде и голямата земя, и то едното с другото е свързано. Не се ли чувства много самотен човек така там? Е, точно така е. То, разбира се, зависи кой каква научна програма реализира на базата. Лично аз доста често трябва да съм далече от базата. Живял съм месец и половина сам на палатка извън базата, доста далече. И чувството за това, за самотата е особено. То е удивително. Човек не може да повярва тук на голямата земя, че там няма никой. Значи просто ти си в своята палатка и ти знаеш, че наоколо няма никой, има съвсем никой. Там не може да има някой. Освен това, човек няма естествени врагове на сушата, така че няма и рискове от гледна точка на други животни.
И особено е, малко тъжно е, но е удивително. Вероятно се връщате назад и изживявате нещо като Фритьоф Нансен, да кажем, или някои други от първите. Имаше една такава история пак на първата моя експедиция. Той има наблизо има вулкана Десепшън, който избухва и когато избухва, той покрива с вулканична пепел голяма акватория около себе си, включително и на нашия остров. Има места такива, които са с вулканична пепел, тя е черна. И това е моето първо ходене там. Нали, аз вече ще движа някъде далече и трябва да запомня добре къде трябва да отида и как да се върна. Тогава още нямаше GPS-и. И аз поглеждам назад да запомня пътя и виждам стъпки, моите стъпки в тази вулканична пепел. И такова някакво особено чувство. Ето това са първите стъпки на човек тук и така нататък. И минава деня и след 7-8 часа се връщам обратно. Никакви стъпки, духове вятър, валяло е и всичко е точно тъй, както си е било и преди. И това е много, всъщност, много красиво, интересно нещо. Просто там... Усетихте ли страх? Не, просто почувствах колко всъщност велика е природата там и колко ние сме мънички. Така. Да, обикновено се казва, че така един екип е покорил върха, покорил е тази територия, където успял да стъпи. Но това е много грешно схващане. Да, значи повечето планинари не обичат да казват, че един връх е покорен. Просто в този момент, това е интересно, Тенсинг Норгей, след като се връща от Еверест, го канят руските алпинисти да се скачи на Елбрус. Дълго време правят опити, бива лоша сезона и вече не успяват да се качат. И Тенсинг Норгей се стяга багаж да се връща и те му казват, ще променим резервациите, нали, покорител на Еверест, един Елбрус да не може да качи. Той съвсем спокойно казва, боговете сега не са готови да ме приемат на този връх. Така че така и с природата. Антарктида още дълго време ще остане девствена земя и дай Боже всички, които мъничко или повече вече навлизат в нея, сега като учени и изследователи, да правят точно така, както сега се случва, тя действително да остава такава, каквато е непроменена. Вероятно, вече се планира следващата експедиция. Обикновено в периода ноември-март, ми казахте вие, че се провеждат. Най-често ноември започва, да, така е. Сега още хората, които са били на предишната експедиция, нали, така, обработят резултати. Трябва ли време за аклиматизиране, между другото? Да, сега вече на нашата база са по-добри условията и не е толкова рязка границата между живота на базата. Но пък вие сте живели около месец на палатка. Това е връщането стресова на ситуация земя, но иначе първите години, особено когато сме били, просто защото там няма пари, там просто човек се навежда под къщичката си, взима каквото му трябва за ядене, просто са други отношенията и когато се върне първия ден на голямата земя, така е малко притеснително, като влезе в магазин и като почне да се излиза, го гледат лошо, защото той не си е платил. А пък той е свикнал 3 месеца, че са други нещата. Но е безкрайно красиво. Това може би е най-особеното, ако говорим за емоция. Красиво е и аз ви благодаря, че ни направихте съпричастни на малка част от това, което вие сте изживели, което сте видели на Антарктида и желая ви още посещенията. Благодаря ви за поканата. Желая успех. Васил Гурев с разказ за ледения континент Антарктида.